Здравейте, момичета! Казвам се Тихомир Блажев, началник на отдела в Next Logistic за програмиране. Какво е общото между парашутист и IT специалист? И на двете места най-малките грешки водят до огромни проблеми, катастрофални бих казал. Колко години си в Next? 4 години и половина, може би. Как успяваш да си IT ръководител, YouTube звезда и офисен комик? Трудно, защото много трудно се намира баланса, един екип да работи правилно. Всички да се чувстват комфортно и софтуера да работи. Изброй всички професии, през които си преминал. Гипс картон съм лепил, почки съм слагал, автомобили съм оправил, постригвал съм, сглобявал съм мебели, бил съм вънен разузнавач, сапьор, диверсант. След това в радиорота, във вънното училище по комуникационни информационни системи, 3D модели, в областта на фармацията, на онлайн телевизията, после пак на фармацията. Okay, you have some skill. И най-накрая в Next Logistic. Кой предизвикваш да седне на стола? Катя Паднова ще е един достоен мой наследник в следващото интервю. Беше предизвикан да разкажеш вид.